Няколко файла. Добре, може го стартирах. Еми, да изчакаме още една 2 минутки, освен. Много често почнаха да ни тестват, да не. Добре, еми. Нека да започнем с презентацията. Днес ще ви презентирам моята дипломна работа, която правих преди една-две години. Ще е нещо кратичко, но ще ви покажа и един експеримент, който си бях правил и какво съм правил там. Надявам се да ви е интересно. Топика беше security aspects при digital twin-овете с IoT устройства. Цяло ще ви дам някакъв малък бекграунд, кратък бекграунд, какво са, нали, IoT девайсите, какво са digital twin-овете, някои security concerns, които има покрай тях все още. И така, ще покажа методологията, която съм използвал. Също така ще покажа експеримента, който съм правил, как съм го сетъпнал и малко съмари накрая. Така, като ще започна с IoT устройствата. Както знаете, това е един огромен нетворк от устройства, които вече ги има навсякъде. Било то в нашия дом, в някаква мануфакчеринг компания, която има смарт машини да автоматизират всичко. В смарт автомобилите също, в хелткера и на доста други места вече. Това реално са физически обекти, които съдържат сензори и имат възможността да процесват информацията по някакъв начин. И тази информация може да се, нали, трансферира между отделните устройства. Теоретично IoT устройствата са инвентнати доста отдавна, но последните десетилетия доста набират сила край адопцията на доста по-добри интернет мрежи, доста по-силни устройства, а в същото време по-малки и така нататък. Какво са Digital Twin-овете? Digital Twin-овете, това е една технология, която съществува от доста време вече, или в частност 2002 година. Тя е била спомената в презентация на Майкъл Гривс. Това е един ресърчър, който се занимава с това. А пък след това за първи път е използвана, мисля, че през 2010 година от NASA, като те там са правили някакви тестови site preparations. Но в днешно време доста са еволвнали
особено последните 10-15 години. И това е така, защото други технологии са се подобрили. Това са IoT устройствата, например, и други технологии, като AI, Machine Learning, Big Data и така нататък. Реално какво означават Digital Twin-овете? Това са дигитални близнаци, буквално както се превежда, дигитален близнак на някое физическо устройство. Следователно, някакво IoT устройство може да има неговия дигитален близнак, да събира някакви данни, да ги използва по някакъв начин и да прави някакви извадки от това нещо. Също така, в днешно време дигиталният близнак може да си комуникира с физическия и това се използва основно да се правят разни тестове и така нататък. В днешно време компаниите доста използват тази технология, за да могат да си намалят разходите и примерно да изтестват някакви новости, които искат да направят предварително преди да са ги имплементирали. И в този случай от тук идва и спестяването на пари, защото за да апгрейднеш някаква голяма машина, примерно, ще изиска доста пари и хора, които да се занимават с това нещо. Обаче, с идването на тези две технологии, изникват доста проблеми, така да кажа, и опасности от към аутентикацията и сигурността, защото тези устройства трябва някакви да си комуникират. И те си комуникират, нали, чрез интернет. И следователно, ако няма добра защита, няма как ние да сме сигурни. Ако гледаме от гледна точка на уредите в къщи, примерно, не е чак толкова фатално, но ако гледаме някакви устройства в големи корпорации, там ако влезнат в системата някои хакери, би било доста опасно. Но и в къщи може да се случи също нещо неприятно, да кажем да гръмне някое устройство, ако нещо почне да пипа. И така нататък. Някой от чаленджите, които има при допоеване на IoT инфраструктура, е, нали, зависи от това каква е големината на това нещо. Има сега в момента някои устройства, които дори нямат никаква схема за криптиране, която да използват при комуникацията. Примерно, доста устройства ползват някакви дефолтни креденшали, което е доста опасно. Това е лошо за самата комуникация. Сега ще продължа нататък с това. Това беше моята мотивация да направя. Да проуча тази диплома, т.е. тази тема, е, че има доста малко обяснения в интернет какво точно са Digital Twin-овете, точно как си комуникират с тези IoT устройства и каква е сигурността между тези двете устройства. Дали е добра, дали е не, какви са слабостите и така нататък. Също така липсва агрегация на Digital Twin-ове, като това би доста спомогнало за по-добрите анализи на определени бъдещи, да кажем, оптимизации и така нататък. Също така липсваше някакво сравнение между различните платформи, които има в днешно време за Digital Twin-ове, кои са по-сигурни платформи и кои използват най-добрите практики в сферата. Също така
Трябваше да направя някакви проучвания за authentication схемите, за да може, нали, да направя някакво сравнение коя платформа, кой девайс, какви схеми използва и колко по-сигурно е, колко по-бързо може да работи и така нататък. Тук имаме една схема на експеримент, който направих. Реално използвах Raspberry Pi, като там с него бях свързал два сензора за температура и също така си бях направил бекенд, който си комуникираше с Azure IoT Hub. Избрах Azure, защото имаше доста приятна документация, имаше доста функции, които можеше да се използват. Имаше доста различни опции за аутентикиране, което беше добре, защото може да направя разни сравнения, да кажем. И в случая основният експеримент беше направен с дигитални сертификати, наричат се X509, като те са доста използвани в момента, защото са доста lightweight и могат да се използват от всякакви IoT устройства, дори и по-слаби. Ето тук може да видим, че имаме първия, втория сензор, като сложих два сензора, за да може, нали, да се види някаква разлика, как се взима от едното устройство и как се взима от другото. Реално в Azure създадох два дигитални знака, единия, който е за единия сензор, другия е за следващия. В случая може да се направи някаква. За какво може да се използва в този случай Digital Twin, например, но и с тия сензори да се направят някакви кондишени, примерно ако температурата стане много висока в стаята, да се активира, да кажем, климатика. Това е супер basic example, нали, за какво може да се използва Digital Twin. Тук малко обяснявам за методологията, която съм използвал, което, често казвам, не е чак толкова важно, но съм минал през някакво overview, какви са в момента схемите за аутентикация в IoT устройствата, кои са най-използваните, къде има слабости и къде не, като там извадките са доста големи. Някой, ако има интерес, мога да му изпратя пейпера, като там има доста повече информация за това, което съм открил, какво съм открил и така нататък. Другото беше да намеря Digital Twin платформата, както казах, използвам Azure. И също така направих експерименти с няколко варианта. Единия беше с Symmetric Key Encryption и другото беше с два вида сертификати. Като разликата между двете е, че симетричната схема за криптиране, както предполагам, може би знаете, е, че ключът там е един и двете страни трябва да имат съответния ключ, за да могат да декриптират данните, които се трансферират. Обаче при сертификатите там имаме два ключа, като всяка страна си има по два ключа. Един е публичен, другия е private. И ако някой иска да предаде информация на другата страна, трябва да вземе публичния ключ, да криптира данните, които трябва, и той после вече може да си декриптира с него private ключ, който трябва да е съхранен някъде на сигурно място. В момента в IoT устройствата доста се използват дигиталните сертификати, защото има доста леки схеми, които се използват в момента, както е този X509. И това е общо взето тук. Сега мога да ви покажа експеримент, който си направих. Това е разберито, което бях свързал с двата температурни сензора. Разделечих ги малко, за да може да дадат различни данни, да се види наистина, че и двата работят. И
като пуснах разберито, то започна да си събира данните, в случая температурата. И бекенда, като се пусне, той започва да взима тия данни от разберито и ще ги изпраща в Azure. И вече в Azure ти можеш да си създадеш някакви кондишъни, да си направиш извадки, лист да направиш и така нататък. Ето тук сега може да се види как данните идват при мен с съответните температури. Също така, ако решим, може да дадем някаква информация от Digital Twin-а към Physical девайса. И там примерно да направи някакъв апдейт. Както казах, може да пусне някакво друго устройство дори. И общо взето, това е супер basic експеримент и начин, по който може, нали, да се използва това нещо, тези устройства с Digital Twin. Общо взето това беше експеримента. Казвам самата комуникация и примерно как изпраща от приложението нещата и как примерно апдейтвам от Digital Twin, апдейтвам данните на Raspberry. Общо взето, това беше за Digital Twin-овете и IoT-устройствата накратко. За самия експеримент и тук са някои извадки, които си направих с експериментите. Използвах също така за сравнение и една Arduino платка, за да мога да си извадя, нали, къде работи по-добре и примерно за в бъдеще, ако някой, да кажем, иска да си направи някое ти устройство, коя платка би била по-удобна за използване. И тук съм измерил примерно колко ток използват и за колко време се екзекютва самата аутентикация между устройството и Digital Twin-а. Общо взето обясних накратко какво са Digital Twin-овете, какво са IoT-тата, че те си комуникират с някакъв вид encryption, какъв е перформанс на тях и показах съответния сетъп, който си бях направил. Общо взето това е презентацията, която бях подготвил. Ако някой има някакви въпроси или нещо друго като информация, която иска да знае за тях, ще се опитам да, нали, да отговоря. Вито, здрасти. Чуваш ли ме? Да, здрасти. Ами, аз искам да ти питам за пример за интернет устройство, което използва и Digital Twin, просто да ни стане още по-ясна концепцията. Да. Ами, например, в момента доста го използват в някакви големи фабрики, например, с някаква машина, където искат, да кажем, да събират данни от нея, по как се е случило и така нататък. И ако искат, да кажем, да направят някакъв апгрейд на това нещо, те много лесно могат да направят апгрейд само на дигиталното устройство и да видят там как би то се представило, да кажем. Това примерно би
би спестил доста пари да се направи първо самия експеримент и да се използва. Тоест, това би спестил пари да се направи самия експеримент първо и да се види, че примерно не работи добре. А да кажем, сега като има тази комуникация между това устройство и дигиталния близнак, доста данни ще са събрани и ще може доста по-релевантни експерименти да се направят в при дигиталния близнак. Надявам се, обясних разбирателно. Идеята е, че на данните, които се комуникират между тях, може да се прави доста голям анализ и в момента, както доста други технологии са напреднали, например AI и Machine Learning, там вече могат да се направят много по-добри експерименти, conclusion и така нататък, как работи устройството, защо работи слабо и как може това да се подобри евентуално и да се изтества преди да се деплойне на production, така да се прави. Тоест, идеята на дигиталния близнак като цяло е да събира данни от реалното устройство. Да, точно така. Също така, то може да комуникира в обратна посока, ако трябва физическото устройство да направи нещо на база някакъв кондишън. Окей, благодаря ти. Да. Май няма други въпроси. Ами, надявам се да ви беше поне малко интересно. За съжаление нямах достатъчно време да подготвя нещо така повече и по-интересно, но следващия път ще има друга по-интересна тема. Ако тази, разбира се, ви се сторила не чак толкова интересна. Еми, това беше от мен. Сега само как мога да спра рекорда.